Здравейте! Днес ще си поговорим за предстоящото новолуние във Везни, което ще настъпи в 20 часа и 54 минути българско време. Новолунието е моментът, когато двете светила, Слънцето и Луната, правят съвпад. Всяко новолуние отваря нови шансове и възможности. На всяко новолуние ние имаме възможност да завъртим колелото на живота в нова посока, да започнем да живеем по нов начин, да започнем нова работа, да поставим ново начало там, където е необходимо. Новолунието е време, когато се чуват желанията и мечтите ни се сбъдват. Всяка лунна фаза е подходяща за нещо уникално, а пък новолунието е едно от най-вълнуващите. Така че вместо да спираме това, което не искаме да се случи през тази лунна фаза, нека да се съсредоточим върху това, което искаме да се случи. И всъщност за това аз реших да споделя с вас какво да си пожелаем по време на новолуние във Везни и то чрез съветите на Жан Спилър. Така, смята се, че по време на новолуние желанията се сбъдват. Добре е обаче да можем да си пожелаем само неща, които са покровителствани от зодия Везни. Това е брак, партньорство, красота, хармония, баланс, дипломация, екипност и сътрудничество. Желанията ни трябва да бъдат записани на лист, като в тях не трябва да включваме други хора, понеже няма да се сбъднат. Желанието трябва да засяга единствено нас. Хубаво е да ги пишем в първите 8 часа от настъпването на новолунието. Аз обаче не се съобразявам с това и следвам вътрешния си глас. Даже изчаквам и го правя малко по-късно, когато луната не е така абсолютно невидима, когато луната започва вече да се пълни, така да го наречем. Хубаво е да ги пишем с червен химикал и да се концентрираме в изписване до 10 желания. И така, темите на везните са хармония, която включва мира, красотата, изкуството, работата в група, която включва даване и получаване на подкрепа, сътрудничество, взаимоотношения на поддържане, коопериране, идентичност на групата, общуване, което включва да бъдем състрадателни, тактични, да се разбираме с другите хора, взаимодействие между няколко души, дипломатичност, влечение към другите, изящество, което включва лукс, елегантност, угаждане, добър вкус, грация. По отношение на възстановяване на здравето, Везни управлява над бъбречните жлези, тазобедрената област, свързана е с захарен диабет и бъбреци. Темите, по които можем да пишеме, са брак, умения за преговаряне, хармония, работа в екип, общителност, лечителска взаимозависимост, партньорство, споразумение, споделяне. И сега ще ви дам някои примерни желания, които може да напишете по време на това новолуние. Първо желание. Привличам лесно и започвам щастлива моногамна предана връзка с мъж или жена, с когото искам да преживея взаимна. И тук изброявате подкрепа, уважение, признателност, любов, страст и така нататък. Второ желание. Искам да имам взаимна любов, подкрепа и споделяне в моят брак. Трето желание. Искам да привлека и разпозная подходящият за мен брачен партньор и да започна щастлива и здрава връзка с този човек. Четвърто желание. Аз привличам и разпознавам правилния съпруг, съпруга. Пето желание. С лекота разбирам другите. Шесто желание. Желая съзнателно да усещам мир, спокойствие и хармония в своя живот. Седмо желание. Желая с лекота да създам здраво чувство на сътрудничество в дадена област. Осмо желание. Желая да променя отношенията си с другите и да ги превърна в по-успешни и цялостни.
Девето желание. Пожелавам си истински приятели и разбирателство с тях. Десето желание. Искам да се чувствам вътрешно балансиран и спокоен човек. А сега ще кажа и няколко думи за тунелът на затъмненията. Всъщност това затъмнение поставя начало на двуседмичния период на тунела на затъмненията, който ще приключи с пълнолуние в Телец, което е на 28 октомври. Не трябва да се страхуваме, а да приемем новите възможности и обстоятелства, които настъпват в живота ни. Хубаво е да приемем промяната с ясното осъзнаване, че тя се случва, защото нещо по-прогресивно идва в нашия живот. В тунелът на затъмнението ще имаме шанса да трансформираме програмите, които ни ограничават. Например, финансови затруднения, самота, невъзможност за изграждане на взаимоотношения, невъзможност за раждане, сериозни здравословни проблеми, страхове, емоционални травми и така нататък. И ако сме дълго време неудовлетворени от дадена ситуация, например работа, взаимоотношения, то по време на затъмненията се случват негативни събития, които идват за да променят живота на тези хора. И така, това беше от мен. Аз ви желая едно прекрасно новолуние. Пожелайте си го по-детски, защото Вселената чува и ни дава точно това, от което най-много се нуждаем. Благодаря ви, че бяхме заедно и ще съм благодарна, ако се абонирате за YouTube канала или го препоръчате. С обич и благодарност и с пожелание за един прекрасен ден. Благодаря ви!